Всички ние устаряваме. Тъжно е, но е истина. С напредването на възрастта, косата губи от здравината си и забавя растежа си. Посивява и може да изтънее. Когато започнахме разработването, решихме да разделим работата си върху две части от косата – видимата й част и растящата коса. Гледахме всяка от тези части по-отделно, преди да ги обединим в нашите продукти. Технологията, която разработихме за видимата част от косата, насища се заздравяващи и придаващи обем агенти, за да сме сигурни, че тънката коса, която наблюдавате с напредването на възрастта, ще придобие повече обем и плътност. Искахме също да придадем енергия на косата в процеса на растежи. Една от тези технологии е нашият комплекс Ют-пептайд. Комплексът работи с фоликули на косама, за да осигури възможно най-здравословен растеж и устойчивост на косама. Това, което имам пред себе си, е демонстрация на коса под микроскоп. Преди терапия забелязвате, че кутикулата, най-външният слой на косата, е накъсан и увреден. Само след една процедура Sage Retreat установихме, че сме пригладили кутикулата за коса с по-здрав и загладен вид. Когато предложихме на хора да тестват продукта, те потвърдиха, че косата им изглежда с 14% по-обемна. Забелязахме, че ресенето е улеснено до 20 пъти и че това е директен резултат от приглаждащия ефект върху кутикулата. 90% от жените, изразили мнение в този тест, потвърждават, че косата им изглежда и я усещат подмладена, дори само една седмица след употребата на нашите продукти.